Изложбата Флора, подпомогната от Национален фонд култура, е първата част от проекта ми Флора и фауна. Разположена е в двете зали на галерия Папион във Варна, където показвам на зрителя 20 маслени платна и 17 акварела. Този проект е рожба на две мои страсти. От дете обичам да рисувам и от дете обичам природата. Освен сред хора, ние растем сред растения и животни. Те са в ежедневието ни, в празника ни, в стаите ни, в езика ни, в мислите ни. Идеята за флора и фауна зрее в мен от години, но когато започнах да рисувам първите картини, осъзнах каква безкрайна тема е това и реших да пощадя зрителя и себе си. Разделих намерението си на две части във времето. Флора е първата част. Картини с дървеса, треви, цветя, почти безлюдни пейзажи и натюрморти, безсюжетни композиции, в които няма драма, няма търсене на концепции, няма многознакова символика. Ще съм удовлетворен, ще съм радостен, ако хората виждат в тези платна и акварели виталност, природна сила, щастието да си част от този свят.